Добър вечер от мен. Аз няма какво повече да добавя. Мисля, че старши треньорът беше изчерпателен. Единството, което мога да кажа от името на футболистите, че това са мачове, които не трябва да имат никакво преценение в нас. Естествено, че Рапид е голям фаворит, но аз мисля, че всеки един ще излезе да даде максимум на себе си. Първо за себе си, за града и на последно място за треньора. Така че за нас съм убеден, че всеки ще направи и ще даде максимум на себе си. Това е нелогична игра, така че спокойно ние мога да се позволим с успех. Това е каквото му кажа.